Двубой между ЦСКА и Левски вече е в ход. Енрике Рафаел до последно преследва тази топка, която минава в страни от вратата. Очевидно мискомуникация между Янис Каргас и Георги Георгиев. Греъм Кери с центриране. Алисо! Топката е във вратата. ЦСКА повежда. Ето, че Алисо е човека, който след няколко месеца, в които не намираше път към вратата на съперника, го прави точно днес в вечното дерби. Четвърт час след началото на матча ЦСКА Левски 1-0. На темата с създаването на добри положения. ЦСКА и днес изглежда като отбор, който има навика да създава положение и да ги пропуска. Ето, че сега ще последва Дуспа за Левски. Още веднъж недостатъчно добро разбирателство между бранителите на ЦСКА и Густаво Босато означава, че Левски ще има възможност да възстанови равенството. Петър Занев остави топката за Густаво Босато. Очевидно обаче бразилеца не разбра това или се забави със своята реакция. Станислав Иванов се възползва максимално от тази грешка в червената защита. Категорично Станислав Иванов изпревари Густаво Босато. Оттам нататък бразилския страж просто връхлетя върху нападателя на сините. Жълт картон за Густаво Босато. А в 34-та минута Иван Горанов застава очи в очи с стража на армейците. ЦСКА води в резултата. ЦСКА създава по-добрите ситуации, удари и две гради. Сега обаче Левски ще има шанс да възстанови равенството. Синият капитан в случая трябва да поведе своите съотборници. Гол до тук през сезона за Иван Горанов. Може ли той да удвои своята сметка? Да, Левски изравнява 1-1. Безапелационно изпълнение на Иван Горанов и в 35-та минута на националния стадион отново царува равенството. Иван Горанов не остави никакъв шанс на Густаво Босато от бялата точка. И разбира се, че Милош Крушчич има пълното право да бъде ядосан. След изпълнението на Дени Алар със сигурност ще чуем последния съдийски сигнал на Георги Кабаков. Въпросът е при какъв резултат ще се случи това. Защото в рамките на първото по време Левски може да се осъществи пълен обрат. Ето го подаването на Дени Алар. Ще има ли гол тук? Да! Топката е във вратата. Левски правил пълен обрат. 2-1 за сините. А Милош Крушчич е не само разочарован, бих казал, бесен за всичко, което се случва. Левски в рамките на първото полувреме прави пълен обрат срещу ЦСКА. Неподправен син екстаз. Точно преди почивката. Каква е ефективност само от сините? Кери. Добре, Малинов пропусна за Валио Антов. Кристиан Малинов възможност за ЦСКА. Това е Дуспа. Много хитра игра на Кристиан Малинов и ето, че той е повален от Холмар Ейолфсон. Действие, за което исландеца получава жълт картон и ЦСКА ще има възможността да възстанови равенството. По много наивен начин бе оставен Кристиан Малинов, абсолютно необезпокоявано да нахлуе в наказателното поле. Прекара пък той топката между краката на Холмар, за да си осигури по-добрата позиция, по-изгодната позиция. После с лявата ръка Холмар просто задържа Кристиан Малинов. Сега Иван Горанов през първото по време реализира от бялата точка. Може ли това да стори и Греъм Кери? Асистенция през първото по време на сметката на Греъм Кери. Ще видим ли точно реализирана Дуспа, втора такава в това дерби. Тежестта пада на плещите на Греъм Кери. Силва се Греъм Кери! Топката е във вратата! 2-2 ЦСКА възстановява паритета. Греъм Кери бележи от бялата точка. Четвърти гол през сезона за ирландеца. Душет Мартин Петков.
надясно, където е Станислав Иванов. Един Станислав Иванов срещу брат ли Мазику. Намери начин да центрира Симеон Славчев. 3-2 за Левски. Великолепно центриране на Станислав Иванов, а Симеон Славчев се оказва на точното място, за да изведе своя отбор обратно напред в резултата. От нищото тук Левски матира своя съперник и поставя ЦСКА обратно в губещата позиция. Съперника Малинов прецизен при подаването си към Рубен Пинто. Той се справи с Иван Горанов. Алисо! 3-3! ЦСКА отказва да се предаде. Ето го мига, който очакваше Алисо през първото полувреме. Той бе заместен в мига, в който ЦСКА откри резултата. Гола бе записан на името на Янис Каргас. Ето обаче, че Алисо 6 месеца по-късно намира начин да запише името си като голмайстор за ЦСКА. И ако приемем, че резултата си остане същия, точно така се случва, защото в този момент Георги Кабаков дава своя последен съдийски сигнал.